Добро утро, госпожи и господа, и от мен, Галина Георгиева, продължаваме в предаването Сутрин с нас. Ще си позволя кратка овертюра за моята гостинка, защото тя е световно известна. Тя пее още от дете и нейният глас подсказва и впечатлява майстор Недялков, че тя има обещаващо бъдеще. Участвала е в множество концертни турнета в Япония, САЩ, Хаваите, Мексико, Финландия, Германия. С огромния си сопранов репертуар печели с лекота редица престижни награди и конкурси по целия свят. Живее в Италия, но днес е тук по един красив като нея повод, а именно участието и в емблематичната опера Травиата на Джузепе Верди, която ще се състои на 23 април на сцената на Държавна опера Стара Загора. Нямам търпение вече да ви я представя. Тук при мен е Евгения Брайнова. Добро утро! Здравейте! Да направим една оговорка да си говорим на ти още в началото на предаването, което, разбира се, няма да свали авторитета, който имате, и мой респект към вас. Към теб. Много ще ми е приятно, по-добре да си говорим на. Минаваме веднага на ти, въпреки че не се познаваме преди това, но няма как. Артисти. Ти не си в България. Може би трябва да кажа бонжорно. Бонжорно. Първите години, когато за първ път отидах в Италия, ми беше много странно, че хората ми говориха на вие. Вие. И аз се обиждах. Казвах на съпруга ми, защо ми говорят на вие? Те ми от уважение. Така е, наистина. На мен ми се струваше, че на едно 22 годишно момиче е странно да... Малко не върви сякаш, но е по-възрастен човек, да. Но се оказа, че това си е етикет и... Аз също искам да го спазя, но пък не искам в това време да изкарвам като много възрастен човек. Честно казвам, ме притеснява даже. Притесняваме, когато ми говорят на. Добре, моментално минаваме на ти. Кажи ми как беше полета. Полета прекрасен с моя 6 годишен син. Може да се каже, че не успях да скучая. Той слуша ли в самолета? Да, слуша. Аз съжалявам, че не ти дадох никакъв шанс за релаксация. Няма и веднага проблем. От летище София така направо в нашото студио влетя. И не е толкова голяма разликата. Часовата е един час, но все пак би следвало да бъда по-добра и толерантен, да ти дам. Няма да се проблем, имам цял следобед да се порадвам на красотата на Стара Загора. Какво е отново да си в България? Знам, че ти си от София. Аз съм от София, да, и се старая да си идвам поне веднъж годишно. За мен е. Да се върна вкъщи, както за всички нас, е нещо прекрасно. Даже обикновено, като се върна при мама, така се отпускам. От кога не си си идвала в България? От миналото лято. Не. За мен не е чак толкова отдавна. Да, ти спомена, че поне веднъж годишно. Да, поне веднъж годишно. Тази година успях да планирам така 10-дневно гостуване по Великденските празници. И се радвам, че успях да съчетая с това участие в Старозагорска опера. С участието. Там си новата Виолета, казвам новата Виолета, защото Травиата не е поставена за първи път в Стара Загора и ти го знаеш това нещо. Мисля, че даже са минали от тук всички най-добри български да, сопрано. Да, много Виолети имаше. Кажи ми, какви са впечатленията ти от старозагорската публика? Всъщност ти няма как да имаш такива, но какво очакваш? Един-единствен път съм пяла, всъщност два пъти съм пяла в Стара Загора, но преди повече от 10 години Кармен на Открития театър и помня едно много топло посрещане, помня страхотни колеги, добри музиканти, с много топло чувство си спомнят за мен още и в театъра, се оказа и гримьорки. И съм много нетърпелива да се срещна с тях утре. Виолета е играна последно от Илина Михайлова. Да, гледала ли си нейното изпълнение? Видях нейното изпълнение, много ми хареса, много ме впечатли. Винаги съм харесвала Илина като певица, но трябва да кажа, че така дигнала летвата много високо. Знаеш, ние с нея, когато я интервюрах, се говорихме, че за всяка роля има възраст. Ти как ще коментираш това нещо? Аз напълно съм съгласна. Виолета е една Виолета, от... Виолета, например, до колко годишна възраст може да се пее? Може да се пее до доста. Зависи, разбира се, от качеството на гласа. Лично аз посегнах към тази роля след 30 години. Въпреки, че преди това имах нотите, както може да се каже, всички ноти, които са. Но не смятах, че съм зряла да изпея цялата роля. При положение, че са написани толкова много други опери, с които можех да се справя много по-добре. Само Травията ли е повода да бъдеш в Стара Загора и в България, респективно? Не, просто така се случи, че си дойдох, както вече казах, за Великденските празници и чух се с Петко Бонев. В Стара Загора това е повода да си. Разбира се, за Стара Загора и много се радвам. Той ми предложи това участие. Много се радвам и да се срещна отново с него.
Познаваме се от доста години, заедно учехме в консерваторията. Много суперлативи каза той за теб. И аз мога само с суперлативи да отвърна, тъй като първото ми докосване до оперния свят е под негова режисура. Правили сме Сватбата на Фигаро, правили сме Дон Жуан, след това една модерна опера от Дариос Мио, Бедният моряк, в рамките на Софийски музикални седмици. Също така Баус Маски, където играех Оскар. Той е причината да замина на това турне и въобще да работя по този проект. На този проект се запознах и с моя настоящ съпруг. Да, и той така твърди, че има пръст в тази цялата работа. Така че Петко е много специален за мен човек и въобще идването ми в Стара Загора е много приятно събитие. Ти живееш в Италия да. От 5 години, доколкото аз знам. От 10. От 10? Откакто спечелих... Стара ми информацията доста. Откакто спечелих 2013 година, даже повече от 10 години, са 11. Точно преди 11 години спечелих конкурс Азлико в Комо, който ме задължи един вид да остана, за да участвам във всички майсторски класове, представления, които следвах. Аз спечелих за две роли и имах общо над 90 участия, които ме задължиха да остана в Италия веднага. За хубаво, предполагам. За хубаво, разбира се. Омъжен се за италиански да. Тенор. Италиански тенор, сицилианец. Какво знае той? Сицилианец? Да. Долната част на Бутуша, както си говорихме. Сицилианец. Какво знае той за България? Малко. Идвал ли е тук? Идвал, разбира се. Харесва ли му? Харесва му България. Но италианците са малко затворени. Той не се опитва дори да научи нито дума български. Български. Добре, че е малкият да му превежда, когато се карам на български вкъщи. Малкият знае и двата езика, предполагам. Разбира се. Стараем се. Ти си една от младите световно известни изпълнителки, заради която се казва, че в операта не е толкова важна външността, въпреки че аз не съм съгласна, виждайки те сега, колкото гласа. Как ще коментираш това нещо? Смятам, че в новите канони на операта трябва всичко да е... Важна е външността, нали? Абсолютно. За съжаление, в днешния оперен театър се избира и по външност, тъй като режисьорите имат доста нови виждания и много от моите колежки са принудени да се съближат на сцената и по бельо. Разбира се, бях зависи. Бях чела някъде, че за Побански става въпрос, че ти не беше съгласна някъде с това. Зависи от концепцията. Казала си, че ти е някак си прекалено. Странно ми е, защото не мога да си представя. Аз съм все още, разбира се, ако се случи, че голям режисьор ни предложи, не можеш да откажеш в тези трудни времена, но някак според мен... Някак на операта е... Според мен Травиата, давам за пример Травиата, хората искат да отидат и да видят костюмите от 18 век, да видят красиви костюми, богати прически, красиви бижута. Никой не иска да види Травията в бельо или ежедневни дрехи. Така мисля. Разбира се, публика има за всички спектакли. В Германия модерните спектакли са много търсени. Аз също в Торино виждам доста модерни постановки. С някои съм съгласна. Присъствах на една Кармен, която беше така съвременно облекла, но наистина концепцията... Имаше своята логика и не дразнеше липсата на типичните андалузки костюми. Това зависи. Ли имаше предвид по-скъдно облекло, като каза? Зависи. По-скъдно облекло. Не, за Кармен точно. За Кармен, да. Кармен хора беше облечен в престилки, така къси. Следно пък гледах една Butterfly, в която Чочо сам пее най-известната сиария, най-красивата сиария по дънки и тениска с Hello Kitty. Харесва ли си в Италия такова нещо? Не. Публиката не одобри. Ръкопляскат на изпълнителя, разбира се, защото няма нищо общо с режисурата. Но... Или пък с сценографското. И с сценографското, да, но не може да те хване... Да, както казах, няма тежест на операта. Аз като публика, говоря като публика, Butterfly не е опера, която аз бих могла да пея. И аз защо? Я гледах прекалено драматична роля. Не е за моя глас. Но ми харесва. Аз обичам да слушам, разбира се, други неща. Смятам, че костюмите са част от магията.
Така, аз се замислих върху това, което казват, драматичните роли, че не са ти по вкуса. Добре, да една Виолета не, не е ли драматична не са ни по вкуса. Драматични говорим за починявия репертуар не е моя. Единствено мога да пеем и ми две-три роли. Като цяло почини има много по-силен оркестър, много по-симфонично звучене и моя глас не е достатъчно силен, достатъчно драматичен в този смисъл. Не драматизъм като театрално разбиране. Естествено и Бохеми, и Травията са драматични роли. Обикновено се радвам, когато в края на операта не трябва да умирам. Например, в Любовен елексир. Ето виж пък в Травията няма да имаш този късмет. Но пък това е част от забавлението. Любовен елексир беше жестока опера. Пак Илина Михайлова видяхме в тази роля. Те не сме те виждали. Не, любима ми. Последно съм я пяла доста отдавна в Милано на Кастело Сфорцеско. Имаше летен фестивал. Последно там я пях и имаше много хубави отзиви в пресата. Но е роля, която ме забавлява. Тя е просто самата опера уникална. Разкошна. Познаваш ли старозагорските артисти, нашата трупа? Познаваш ли? Някои от тях съм се срещала през годините на консерваторията и сме работили заедно. Аз те питам по друг повод, понеже Елина Михайлова каза, че защо пък да ни изпее на 50 години, примерно, да изпее Любовен еликсир отново. Даже се обещаха с един от нашите артисти, Георги Динев. Защо пък да не? Георги Динев да по... Това, да, по повод на това, че всяка роля си има годините. Това така казва. Е, но ето един добър сопран, като, много добър сопран като Елина, с свеж глас. Ако на 50 години има същия свеж глас, защо да не изпее? Аз съм сигурна, че тя и на външен вид ще е също толкова прекрасна. Не и на 50 знам, години. Предполагам, че е така. Вие така всички си, излучвате една такава така лъчезарност. Така си мисля, поне виждам италиански певици. Последък видях Барбара Фриттоли така на 50 години сега направи. Никога как не може изглежда? Да ги дадеш разкошно, като младо момиче. И смятам, че ако наистина, ако гласът ти е достатъчно свеж, всичко може да се направи, така че... Смятам, че всичко си е във вашите ръце там, нали? Абсолютно. Как си се грижите за него? Как си грижим за инструмент? Да, разбрах, че се разбира се, при мъжете е по-лесно. По-лесно е, нали? Винаги са улеснени тия мъже, бе. Не, разбира се, те остаряват по друг начин. Разбрах, че се консултираш не с кой ден, а с Райна Кабаиванска. Кажи ми какво научаваш от нея. Аз отдавна не съм я виждала, вече минаха 2 години, не сме се срещали, но пък дълго време учих с нея и съм много благодарна. Последните пъти. Научих много за италианското пеене. Не може да се каже с една фраза какво. Научих много тънкости, много и житейски истини. Тя е човек, който се радвам, че съм срещнала и съм... Радвам се, че имах възможност да се запозная с нея, да работя с нея. Това е рядка привилегия със сигурност. И респект най-вероятно. Абсолютно. Респект към един от най-големите гласове. Българската история и много голяма артист. А като човек? Каква аз е Райна лично човек? Много я харесвам като човек. Разбира се, не е лесен характер, но е нормално за една примадона от нейната така класа. Е, да. Точно това ще казвам. Но никога в мое присъствие никога не е обидила човек. Винаги е много... Така знае кога, какво да каже. Смятам, че... Аз винаги съм казвала, че за мен е и прекрасен човек. Разбира се, всеки си има своите лични преживявания и никога не могат да се обобщават тези неща. Вероятно и отношението нейното се променя в зависимост от това с какъв човек има взаимодействие. Има ли някакви етапи, които повлияват на оперното пеене, в частност на твоето пеене? Житейски етап. Като житейски етап, единствения, за който се сещам, е раждането на детето ми, след което усетих промяна, освен физическа, като не беше само позитивна. Килограмите не са лесни за сваляне, всеки някои са по-предразположени, това също е природа. Но на гласа ми повлия много позитивно. Така. Аз усещам по-силен, по-женствен, по-плътен. Това е единствен етап. Иначе за други етапи не мога да... Не толкова, да упор... може би, драстични, които променят жената като... Не, драстично не смятам. Всичко много плавно.
има леки промени, които ние усещаме, които са нормални, които съпровождат всяка жена, но които до сега само благоприятно влияят. Чувала съм, че в Ботуша, така наричат Италия, много трудно се пробива като оперен певец. Защо е така? Има много певци, много млади хора продължават да искат да учат оперно пеене. Театрите, за съжаление, са обеднели, както и цялата държава, както и в световен мащаб. Има ли много талантливи хора в Италия? Има много талантливи хора, има малко талантливи учители. В областта на оперната музика говорим. Няма много талантливи учители и много млади хора, виждам, които се лутат в тъмнината и губят страшно много време, пари да се обучават. Аз, за щастие, учейки при Райника Байванска, бях много облагодетелствана и от тази гледна точка. Аз не съм извадила нито лев от джоба си, за да уча при нея. А виждам млади мои колеги, които пътуват по 3-4 часа с влак, за да отидат примерно Торино, Венеция и плащат по 100 евро за урок при известни имена, които обаче не се знае дали наистина ти разрешават проблемите. Това е инкогнито в нашата професия. За хубаво или за лошо, както казват. За хубаво или за лошо, да. Да. И като говорим все още на тема Ботуша, казала си в едно твое интервю, че намираш Италия за свой дом, т.е. чувстваш Италия за свой дом. А България винаги ще остане мой дом. Въпросът ми беше такъв, липсва ли ти сега Италия или все още рано да го казвам, защото ти току-що пристигаш в България? Ако съм казала, когато съм казала такова нещо, съм имала предвид, че в Италия се чувствам от дома, чувствам се добре като темперамент хората. Може би, защото хората са близки до нас. Вероятно, да. Аз съм много контактна личност. През живота си съм живяла и в Гърция. Учила съм френска гимназия, така че обичам да се докосвам до различни култури и специално в Торино се чувствам много добре, живея в Торино, който е по-малък град от Милан, разбира се, има всички удобства, но и удобството да е достатъчно малък, да не се изгубиш. Там се чувствам у дома си, но това не значи, че България не я чувствам като мой дом, напротив, много ми липсва. Какво ти липсва точно в България? Предимно семейството и приятелите, най-вече семейството. След това идват приятелите ми от ученическите години, които имам така възможност да виждам веднъж годишно, но е като сякаш никога не сме се разделяли. Това е хубавото. Това на е старите хубаво, приятелства. Да. Разбрах, че отмаряш се с йога. Да, това беше едно интервю. Да разясним. Йогата. Бях казала, че ми харесва да правя пилатес и наистина така, когато имам време, отмарям с пилатес. Даже смятам, че е много подходящо за оперните певци. Често дори нямам нужда след това да се разпявам, тъй като затопля мускулатурата на цялото тяло, но като цяло не съм спортна личност. Да, но пък йога, асаните наистина доста може би ви помагат при пеенето на вас певците. Да. Със сигурност концентрацията и свързването на дишането са основен мотор, двигател на пеенето. Печелила си редица световни конкурси, толкова много награди, аз изброих в началото, може би само част от държавите, където си била. Разкажи ми повече за твоя репертуар. Не съм печелила чак толкова много награди в Италия. Предимно, как? Аз поне 8 държави изредих. Държави, да, в които съм пътувала, но като награди аз не харесвам много конкурсите. Българско сопрано спечели, помогни ми с италианския. Какво беше спечелила 99-та година? Ти и още една италианка бяхте спечелили едно първо място. Аха, в Амандола беше сега 2009-та година. Да, това е един малък фестивал. 2009-та ли беше? 2009-та е един малък фестивал, в който участват спечелили първи награди от други конкурси. Аз бях изпратена от конкурса в Алкамо, в Сицилия. И там пък на свой ред спечелих първа награда. Беше много, много приятно. То е в едно малко гърче в Лемарке. Тази година пък се върнах като специален гост на фестивала. Пак там. Да. Този път не като състезател, като специален гост. И съм тези малки така общности, музикални дружества са много приятни, тъй като те посрещат, те носят на ръце и наистина обожават операта и
Но много е приятно. Добре, и какво е усещането да прочетеш българска сопрано, спечели италиански конкурс? И за нас е част от това, нашите надежди винаги са да спечелим някакъв конкурс, да спечелим някаква роля. Сега преди един месец спечелих един друг конкурс. Къде? Близо пак до Савона, пак в Италия. Който пък ще ми даде възможност да участвам това лято в Германия в един летен фестивал. Вероятно в ролята на Травията все още чакам уточнения, тъй като има няколко възможности или за гала концерти. Но това за нас е част от ежедневието. Да. Нека да се върнем пак към Травията, която е на 23-ти съвсем скоро. Там си партнираш с Мирослав Петков. Да. Той пък пристига от Цюрих, Швейцария. Да. С него не можах никога да установя връзка. С него. Точно това ще я те питам. Познавате ли се, работили ли сте? Никога не съм се срещала с него и ще ми е много приятно да се запознаем. Петко Бонев говори. Той ли организира цялата партнираност, ако мога така да се изразя? Ще се видим на репетициите. Репетициите направо. Но това също е част от нашето ежедневие. Какви са очакванията ти? Сигурна съм, че ще бъде добър професионалист на ниво. Така че... Да се отгърна само папката, за да те питам нещо много такова специално. Имаш един дует от 2002 година с Диан Неделчев, както обичат в България да го наричат икебаната. Разкажи ми за този клип Луна, който се върти в интернет пространството. Приятели ли сте с не, Диан? Даже как от тогава не снимаш с него? От тогава не сме се срещали. Записахме Луна във връзка с един проект за мюзикъл, който така и не тръгна. Всъщност остана само това наше участие. Помня, че се излъчи по телевизията на рождения ми ден и до там това са моите спомени. Повече не съм се срещала. Той, в медийното пространство се много, радвам се за него, той е добър музикант. И от време на време и аз гледам този клип, си спомням с носталгия. Много е хубав клип, между другото, аз днес го изгледах преди предаването. Много е хубав клипа. Да, Имаш ли идея така пак някакъв дует да се претинаш с някоя българска звезда? Не, никога не съм и предлагали. Аз и вече не живейки в България, е малко трудно да се срещнам с български звезди. Това е от годините, в които си живееше в България. Да, тогава бях още в консерваторията и беше тръгнал този проект за мюзикъл. Разучихме дуета, но до там остана. Поради финансови, предполагам, причини. Вече не мога и да си спомня. Най-вероятно, да. Но... Така едно приятно участие, което стана и забавно. В моята история. Да, забавно. Изглежда нещо много различно. Забавно в клипчета. Нашите зрители може да го намерят. В същите години си партнирах и с един бас, който учеше в консерваторията. Там само че пях вокали. Той е рап певец. Много нестандартно. Да. Хубаво ли се получи? Да. Интересно. Би трябвало и то сигурно го има някъде. Трябва да се поразровя. Не знам, аз като изписах твоето име в Google, за да се запознае с автобиографията ти, ми излезе и кебаната и направо се пропирах. Да. И се викам, да, много, много често и приятели в Италия, които точно това правят, пишат в Google моето име и казват, ма какво е това нещо, да си го приемам? Как го приемате? Забавно. Забавно е, да. Не? Има ли някаква роля, която не желаеш въобще по никакъв начин да се занимаваш? Не, няма такава роля. Кариерата си. Мога да обърна въпроса. Искам да изпея всички Моцартови роли. Защо? Обожавам Моцарт. Дава ми невероятно усещане. Може би защото започнах с Моцарт, Сватбата на Фигаро. До сега съм почти съм успяла да изпея поне известните опери Моцартови заглавия. Мечтата ми е да изпея Електра от Идоменей. Аз преди 11 години спечелих за Илия Азлико, но сега си мечтая, тъй като моят глас се разви, си мечтая да изпея ролята на Примадоната в същата опера. Аз ти го Като е по-драматична, разбира се, обичам драматичните роли. Обичам драматичните роли. Нещо по-специално в твоята кариера има ли такова? Нещо по-фрапиращо, по-нетрадиционно, нетипично? Нещо, което хората не са разбрали? Не вярвам, мисля, че... Като всички млади певци в днешно време, кариерите ни са бавно вървят, има застой на определени моменти, но за съжаление времената са такива. Търсенето е намалено, а предлагането е много голямо. Сопрани добри има наистина страшно много.
С твоя съпруг участвате ли заедно? Имате ли такива общи участия? Или успяваме, да. Преди две седмици пяхме заедно Трубадур, концертно изпълнение. Престои ни един концерт по Чиниев в Торино. В града, където живеете? В Торино, да. Поръчаха ни го от... Има така една организация Унионе Музикале Индустриале. А пък следващата година ни предстои в Асти, пак град в Пиемонте, който има много красив малък театър, но пак ще правим концертно изпълнение на Кармен. Аз те питам пак по повод, че намесим Илина Михайлова, но понеже тя каза, че много рядко се случва и само в България да пеят заедно, затова те попитах, защото вие се сте така артист с артист. Предполагам, в техния случай е още по-трудно, тъй като са бас и сопран. Ние успяваме, може би, по-често, но не винаги. Той е пял ли в България? Не, в България не е пял. Няма ли такива... Никога... Някакви желания да, има, да пее се, в България? Да, той също дирижира. София, може би. Така че... Да не... Никога... Не казва никога. Така не е, се да. Знае. Какво може да ни донесе бъдещето, надявам се. Като заговорихме за бъдещето, докъде стигат твоите мечти? Докъде се разпростират? Научих се да мечтая по-на... Така, не ми казвай на дребно, моля те. Не, то никога не е дребно. Най-голямата ми мечта е, разбира се, да сме здрави, аз и детето ми, защото смятам, че наистина, ако сме здрави, ако всичко останало се нарежда, има моменти, в които нещата вървят по-добре, в други, в които ни се струва, че са в застой. Но... Има такива периоди. Има такива в живота, периоди. Всеки, на всеки човек. На всеки човек, да. Важното е да... Здравето като... Здравето като... Изглежда като най-важно, има... да. Всичко друго може да се постигне с работа, с желание. След Държавна опера Стара Загора на 23-ти, какво ти предстои? Ну и след... Като предстоят ми концерти. Предимно концерти. И чакам потвърждение за ангажиментите през лятото за Травията и Риголето и вероятно Вълшебната флейта от Моцарт. Няма да почиваш лятото, ще работиш. Ще, поне един месец ще имам и почивка. Да те очакваме ли пак в България? Надявам се. Тук нещата не се обсъждат с много дългосрочен план, така че нищо не се знае. Аз лично много се надявам. Винаги съм обичала да пея за българската публика. В този ред на мисли, кажи ми, защо някои твърдят, че операта не е това, което беше преди. Какво имат хората предвид в това? Кое се е поизгубило? Знам ли кое се е поизгубило? Може би се е поизгубило Поизгубило се също и възприятието на хората, възможността им да мечтаят и да се изключват от нашата реалност. Говори ми на италиански, ако искаш. Аз го харесвам. Мога само да ти кимам. От време, като се замисля, се обърквам. Бъркаш ли речта? Не. Не ми се случва много често да говоря на български в Италия, тъй като в Торино не познавам българи. Една единствена художничка, има много близка приятелка, с която даже организираме някои неща. Какви? Разкажи ни какви. Ами тя организира свои изложби с участие на много артисти и аз обикновено се включвам в откриването с мое изпълнение. И е много приятно, тъй като и двете сме българки и хората много се радват. Ви се радват, хората. Разбира се. Тя е много доста добра и известна в Италия. Това е. Смятам, че хората са наистина изгубили способността си да мечтаят и вероятно операта не успява както киното да ги откъсне от трудната реалност. Може би с това можем да си обясним търсенето на режисьорите, тези странни режисури, странни костюми. Опитват се по някакъв начин идеи, да иновативни идеи, такива, с които да привлекат. Успяват ли според тебе? И да, и не. Повече не, тъй като виждам... Мога да говоря бързо се развива този нашия свят. Да, много бързо се развива, но ценителите на оперното изкуство си искат и очакват певци като от доброто старо време, декори и костюми като от доброто старо време. За щастие, все още се помнят постановки на Дзефирели и други известни режисьори. Пишни, красиви.
За щастие, старозагорската публика е точно такава. Харесва старото, класическото, хубавото. Тя е една тежка публика в това отношение, така че новативните идеи малко трудно може би вървят точно в Стара Загора, но това пък е хубаво. Хубаво е, да. Да завършим поне някак с така позитивно и по-красиво нашия разговор, преди да се оставя, да ти оставя да се оттеглиш и да си починеш. Искаш ли да отправиш някакво послание към зрителите на телевизия Загора, към старозагорската си публика, която съвсем скоро ще ти се радва? Какво послание мога да кажа? Обичайте изкуството. Обичайте изкуството, обичайте операта и дайте възможност на младите хора да се развиват с каквото могат. Изкуството наистина ни поддържа живи. Единодушни сме. Смятам и здрави. Не напразно, когато видя колеги оперни певци успели в кариерата и външно не показват годините си. Смятам, че да се занимаваш с изкуство е огромно богатство. Дори и това да не е основна твоя професия. Дори да е само хобби. Да. Аз напълно 100% се присъединявам за твоите думи, защото и аз мога да танцувайте, се нарека. Пейте. Танцувайте, пейте, забавлявайте се. Обичайте се. Благодаря ти за това прекрасно участие в сутрешния блок на телевизия Загора. Надявам се съвсем скоро да се видим. Пожелавам ти успех. И аз се надявам. На травията на 22-ри. Стискайте палци. На 23-ти. Чакам ви в сряда вечерта. Сряда вечерта. Уважаеми госпожи и господа, на гости ми беше Евгения Брайнова, световно сопрано. В края на предаването вече и това се случва. Умората. Не забравяйте, да, не забравяйте 23-ти. 19 часа ли беше? Да, 19 часа. Сцената на Държавна опера Стара Загора. Красив и усмихнат ден от мен.